Скъпи приятели, изпитанието, пред което сме изправени, не задължава да действаме с всички сили за това да съхраним нашата общност и да намалим риска от зараза. Решенията, които трябва да взимаме, не са леки, но са необходими за това да запазим живота и здравето на хората. Тези безпрецедентни условия са проверка за нашата способност да действаме единно, да се обединяваме около една кауза, да бъдем заедно. Промените в нашето ежедневие са неизбежни и необходими за това да се съхраним като общност и да се спасим от заразата. Нека ценим всичко, което имаме, да бъдем с нашите семейства, да се пазим взаимно. Бъдете здрави!